Така, работата на Тодор ТС Auto. Смяна на стъкла. Отивам да ми сменят стъклото. Казват, имаме го. Имаме го, вика, не се притеснявай. Свалиха старото стъкло. Обаче сложиха новото и новото не стана. И вместо да залепат старото, те са го оставили незалепено. Гледайте коста. Тече, братко, вътре ще се отдава. От всякъде тече, ще се отдава, разберете. Ще се отдава. Ще се отдавя. Не отивайте при Тодор ТС Auto. Зад златна белка отзади. Не отивайте при тези некадърници. Не отивайте. ТС Auto. Тодор. Сливен. Не отивайте. Гледайте какво става. Не стига, че нямат стъкло. Ами не всичкото отгоре и старото не са ме залепили. Тече, братко, тук с една кърпичка. Майката си ебало.